Здравейте, аз съм Антони. Здравейте, аз съм Лина. Искаме да отговорим. Това ще режа, не се притеснявам. Можеш пък и да не го режеш. И точно тук идва въпрос, защо ти ни го направи сам? Защо правиме заедно? Защо създаваме този курс заедно? Да. Да ви кажа, аз понякога се питам, защо не си го направих сам този курс. И аз така. За какво ти някой друг човек там да ти се бърка? Това е една много интересна гледна точка. Някой да ти се бърка. И аз между другото, аз също съм го чувствал по този начин и съм си го мислил, че ако правя нещо с някой, той на мен ще ми се бърка в моите представи за нещата. И в един момент осъзнах колко ограничаващо е това. И всъщност как този някой не само, че няма да ми се бърка в нещата, този някой може да обогати процеса и да внесе нови гледни точки, които аз нямам, и това да бъде още по-ценно за хората. Защо аз реших да направя този курс заедно с Лина, а не да го водя самостоятелно, първо, сега ще бъда искрен с вас, аз не мога да не съм, малко егоистични подбуди, лично за собственото си израстване и разширение. Да мога аз да се отпусна в един такъв процес и да изградя своето доверие и това да мога да пусна контрола. И това е синтезирано казано, защото един процес на колаборация, на съвместна работа, за мен е точно това, да може да имам доверие на Лина, тъй като определено има за какво. И това е друга причина, поради която се съгласих да го правим заедно и избрах да го правим заедно. Защото определено това е човек, който има изключително богат опит, от който аз всяко едно взаимодействие, което имаме, уча и се разширявам чрез нейните гледни точки. И така е, между другото. Екото ми е сега. Танца не е готов. Не. Елина наистина е човек с много богат опит и то опит, който на мен лично ми допада, който аз чувствам, че на мен може също да ми е полезен и да ме надгради и също смятам, че е нещо допълнително, което може да даде на хората, което аз примерно не бих могъл да дам сам. И именно точно този танц на различните гледни точки, особено от перспективата на мъжкото и женското. Питам те същия въпрос. Ти защо реши да направиш обучение с мен, не си го направи сама? Съединяване на нашия опит е нещо вълшебно. Отдавна следвам страница на Лила, която е във Фейсбук и усещах го, че има голям опит и нещо, как виждаме самия процес. Не се налагаме, даваме свобода на този процес. Това за мен най-важното в Лила. Да не се налагаш, даваш пространство на човек да си намери отговор вътре и това е най-ценното. Аз човек, който ползва Лила на базата на всеки ден, чрез игри, които водих, чрез своята лична взаимодействие с полето, получих съобщение да направя курс на български и търсих определена форма как да го направя и аз пак свързвам всичко с Лила. Това ми е начин да се свържа със своите водачи от невидимия свят, например, така ще го кажа. И питах кой да взима за преводач, защото моят български не ми е роден език и чух от една от играчи, които играят с мен. Тук виждаш. Да. Бих искала курс да бъде на български език, да е много точен и аз търсих преводач и питах Лила кой ще бъде този преводач, тази жена, но все пак не беше точен отговор. И само когато хвърлих зарче с идеята да се обърна към Антони, аз излязах от Лила. И това се случи 2 пъти и аз вече по време на втората игра написах на Антонио. Той не ми отговаря, защото беше в Англия за
Ти си беше на някакъв курс. Бяхме обучени С Тони Робинс, да. Да, и се срещахме и започна този танц. Започна Лила. Това е също процес на Лила за мен. Защото тук ти имаш определено очакване, имаш желания, но пътя става в процеса на взаимодействие. И желание да споделя процес, как да водиш Лила е силен, но на мен ми е важно да има много добра структура, база, основа и тя ще ми обогати. Антони внася структура в този курс, внася правилен, перфектен български, задава точни въпроси, което е много обогатяващо за мен, защото аз много често говоря някакви неща и после дори не ги помня, а той все едно, нали, този израз, този поток го надгражда. Ние все едно взаимодействие става обогатяващо, защото ние сме го казали и после се връщаме към това нещо и взимаме още повече от това нещо. Това е много яко за мен. И още едно нещо, което открих днес, че доста често жени, които играят Лила с мен, разбира се, че я водя. Да, че... Интересно ми е да чуя. Да, сега ще бъде много интересно и това е нещо, което аз извадих днес по време на разговор с теб. Доста жени идват да играят Лила с въпрос да си намерят любовта. Извинявай, да кажа, че при мен такива не са идвали. Да? Да, на мен повече и повече, идват с този въпрос, как да си отварят сърце. Да. И все едно въпрос как да мога да взаимодействам с мъжката енергия, за да съм в баланс, за да ми обогатява това по-широко, нали, гледане на този въпрос. И според мен отговор е точно ще намеря в този взаимодействие, защото ние наистина сме много различни и когато правим го заедно, ние все едно сме в един танц на доверие, да говорим честно за неща, как го виждаме. И това е точно взаимодействие между мъжка и женска енергия, което ти обогатява, а не ти свива. И както Лила базира се на честност и да говориш, и това точно ние правим, когато създаваме този курс и според мен това ще бъде много дълбок отговор и за мен хора, които ще играят Лила, ще са в този курс, пространство на защита и доверие, когато си с мъж или когато си мъж и ти си с жена. Това според мен също нещо, което бих искала да споделя днес. Ползвам този момент, така това телевизионно време, Нищо ще разберем с продуцент. Структура, бе! Благодаря на Лина са пред всички вас за това, че ме покани всъщност да правим това обучение заедно, защото ако не беше Лина, каквото и да си говорим в момента, това видео нямаше да го гледате, това обучение нямаше да се случва. Не знам колко от вас си го мислят това, аз не съм достатъчно готов за това, не съм готов да водя процеса, не съм готов за това обучение, не съм готов да направя крачка, не съм готов да си намеря партньор или за каквото не съм готов за нова работа и постоянно не сме готови за нещо. Аз това ми е като някакво мото в живота, не съм готов, имам чувство. Първата змия на Лила. Спойлер алерт тук, нали такова? Отлагане, нали? Отлагане. Моят път дори в Лила така тръгна. Пак беше с едно такова, аз трябва да направя едни 100 неща преди да почна да водя Лила и накрая пак се появиха и приятели, които просто ме хванаха и вика, води Лила сега, защото вече не може да те слушаме. И така общо тръгнаха нещата. Благодаря на Лила. Благодаря на Лила, действително, защото Лила е основата на всичко в момента. Това е самия живот реално. И благодаря на Лина, че ме покани точно сега да го направим. Защото може да се случи във всеки един друг момент, но все повече усещам и аз колко е точен и правилен този момент и колко щях да го пропусна и да го отлагам, ако не бях получил тази покана. Така че благодаря ти. Да, аз ти благодаря за нещо, което аз давам много добро вдъхновение и зареждам на някакво действие, но аз малко съм мързлива да го правя дълбоко и
структурирано наистина и дори беше момент, когато аз днес ти споделих, че ми беше доста дълго вчера говорене, мозъка ми превключи на други неща. И да, женска енергия, да, така е. Това усещане е така, но тук идеята да го направим от началото до края, максимално на една и същата такава енергия силна, за да даваме всичко и в добра, стабилна форма. И това без теб аз няма как да го направя. Аз много съм благодарна на теб, че ми концентрираш, че ми връщаш в определена структура. И да, така, това е. Благодаря. Да. Изглежда, че май ще ни се получи добре. Вече се получава добре. Вие какво мислите? Получава ли ни се вече добре или ни се получава много добре? Но да, наистина, че ние по принцип създаваме едно поле, в което има мъжка, женска енергия, в който има опит от всеки един от нас и ние ви каним в този поле, за да сте много важна и ценна част от този поле и ние да си обогатяваме. Да, всеки, който по някакъв начин се чувства призован от полето и въобще от, може би дори от нашата енергия и синергия, която може да създадем и да направим нещо наистина по-голямо от това, което бихме могли индивидуално. Защо го правим? За да ви вдъхновим, да изследвате себе си и светът чрез Лила.